така, направила съм една поръчка, която е 200 лева за 100 евро. В момента съм малко разногледа, защото правя YouTube видео и видео за Reels. Така че, хайде да започваме. Малко забравих какво съм си поръчала. Аз си го поръчах вчера. Да знаете, че около мен има 1, 2, 3, 4, 5 турби. Аз ли си го поръчах това? Първо, с коя чанта да започна? С тази. Киви. Сега ще ги прибираме в хладилника заедно. Харесвам да си поръчвам неща от онлайн доставчиците, защото просто намираш всичко на едно място. Другото, което е, в този онлайн доставчик има и фермерски продукти. Аз изключително много харесвам пресни меса, пресни яйца. Понякога може да видите плодове, зеленчуци, буквално всичко. Следващото, което съм си взела, са круши. Много обичам. И следващото, разбира се, лимони. Обожавам кисело. Обожавам всичко. На всичко обичам да слагам лимон. И с първата торба готова. Следващото си фермерски пресни яйца от пътпътъци. Котич. Пудинг, протеинов пудинг, зелено охладено плъшко месо. И богато на желязо, фитнес, като мен. Съм готова. Прясно охладено плъшко месо. Това е кайма. Любими кюфтенца. Телешка кайма. Яйца. С третата торба също съм готова. Да видите, че си е количество. Като много в снимането с камерата ми. Зума, фокуса не е оправен. Така. Като има и козметични продукти. Едни от любимите ми бомбони. Има и за читване. Томатен сос, който е без добавена захар, био, органик, пълнозърнеста паста. Как бихме могли да изключим 3 различни барча, които си бях взела. И приключвам с четвъртата торба. Ще видите продукти, които аз си взех на милкшейк. За първи път ще ги пробвам. Шампуан плюс термозащита. Ползвам изключително много преси и маши. Основно гледам да се поддържам на фризьор, но има такива дни, в които фризьора не може, а ти трябва да вече да имаш прическа, тампончета за грим. И като един хипохондрик, разбира се, не е обсесивен. Бактериални мокри кърпички. Мама, да те покажа. Красивото куче! Какво? Гледаш колко много храна си е взела мама? Не знам дали да го показвам. Женските атрибути, които трябват всеки месец. И така, сега съм готова с това. Казах. И последната турбичка. Това е от мен. Ще се видим следващия път. Обичам ви!